TIA Logistics. За нас коректността е важна. Ние извършваме транспорт както на комплектни, така и на групажни стоки от и до всички населени места в България и всички страни в Европа, Русия, Централна Азия и Близкия изток. От създаването си през 2005 година, нашата цел като управители, както и на целия млад, енергичен и мотивиран екип, е добросъвестност, всеотдайност, точност, качествено обслужване и коректност за създаване на доверие и поддържане на дългосрочно бизнес партньорство. Ние разполагаме със собствен автопарк от прицепи, мега-трейлъри и соло автомобили с товаропреносимост до 24 тона. За превоз на по-големи товари се предоставят високообемни хенгери. За превоза на стоки, за които се изисква специален температурен режим, може да разчитате на специализирани хладилни камиони. А за транспорта на опасни товари ADR се използват специално оборудвани автомобили с сертифицирани водачи. Имаме готовност за осигуряване на комбиниран транспорт суша-море или суша-въздух. Всички камиони са снабдени с модерна комуникационна система, която осъществява бърза комуникация с екипа в офиса, имат и интегрирана GPS система, за да бъдат проследявани с оглед контрол за пълното и точно изпълнение на вашите доставки. Екипът ни от професионалисти ще ви консултира и ще ви изготви индивидуална оферта, за да получите оптимално съотношение време и цена. От TIA Logistics ще получите професионализъм, индивидуално внимание, гаранция за сигурност, точност, лоялност и най-вече коректност. TIA Logistics. За нас коректността е важна.